и после хора, сега съм в Джамбо и нали като станеш по-интересно се включиш така че скоро. Галче на море и ще станеш по-интересно. Иначе сега ще отиваме общо взето някои неща. Излизам на плажа и получавам двете места, така че колко много спорт. Малко по-късно скоро. Само включих да видите какви странни неща. Забля. Да следвам татката. What the fuck? Coconut. Oh yeah. Okay, хотел кактус. Oh yeah. Благодарим, че ни отваряте такова. What the fuck? Метеорологична станция. О, да. О, yeah, вижте колко